Здравейте, колеги! На днешния семинар в първия панел имахте възможността да чуете подробно от госпожа Дичева нормативните изисквания на наредбата за електронното трудово досие. Аз днес пък бих искала да ви разкажа как ние в Борика сме внедрили електронното трудово досие на практика и съответно и ще ви го демонстрирам, за да имате така повече нагледност на това, което разказвам. Вие чухте, че наредбата е изключително специфична от гледна точка на изискванията на създаването и съхраняването на документи от трудовоправен характер. Не е необходимо сигурно да казвам, че за да имаме издържани трудовоправни документи, не е достатъчно просто да създадем един хартиен документ, да го подпишем и да го сканираме някъде да го съхраняваме, или да създадем файл, да го подпишеме с електронен подпис и също да го съхраним. Всъщност наредбата изисква да се изгради една цялостна интегрирана система, в която да се създават, да се оперират и да се съхраняват тези документи, за да сме напълно сигурни, че достъп до конкретната информация или документи имат само заинтересованите страни. В случая визирам съответния служител, работодателя и човешки ресурси специалистите. В системата трябва да можем да влизаме двуфакторно. По този начин се автентицираме, че това сме точно ние, които имаме права за разглеждане и за ползване на тази информация. Също така, съгласно наредбата, всяко едно наше действие трябва да бъде удостоверено с времеви печат. Като казвам всяко едно наше действие, оттук нататъка нека да разбираме, че това са всичките три страни в процеса: работодател, служител, човешки ресурси, специалисти. Защо е необходим този времеви печат? Защото по безусловен начин трябва да се регистрира точното време на извършване на действието, както и актуалността на подписа, който е положен в този момент. Също така, съгласно наредбата, за работодателя е напълно задължително, когато подписва такива трудови документи, то те да са с квалифициран електронен подпис. Защо с квалифициран електронен подпис? Защото КЕП, това е съкратеното наименование на квалифициран електронен подпис, има правната сила на собственоръчно положен такъв. За служителите, съгласно наредбата, законодателят е оставил право на избор. Тоест работодателя може да прецени с какъв тип електронни подписи да оперират служителите, но според нас умното решение е да се въведат квалифицирани електронни подписи и за служителите, точно поради същата причина. Защото те имат равностойността на собственоръчен положен подпис и по този начин ние гарантираме правната издържаност на документите и за двете страни. Всички тези услуги, които до момента, всички тези изисквания, извинявайте, които до момента изброих, по същество представляват удостоверителни услуги. И сега ще се постарая да ви разкажа с какво нашата компания Борика може да ви бъде полезна, когато тръгнете да внедрявате електронно трудово досие в компаниите ви. Борика, предполагам, е известна за аудиторията като компания, която поддържа платежната и картовата инфраструктура на банките. Но не само това. Ние сме и лицензиран доставчик на удостоверителни услуги. Както казах преди малко, всичките тези изисквания, които преди малко изброих, са по своето същество удостоверителни услуги.
квалифицирания електронен подпис, времевия печат, електронната препоръчана поща и отделно отдалечената идентификация на потребителите, в случая служителите, сегашни, бъдещи, без значение. Това също е удостоверителна услуга. Архивът на електронните подписи, което представлява също опресняване на тези сертификати. Какво имам предвид? Например, ако аз съм подписала някакъв документ преди 5 години и сега имам някакви претенции към него и тръгна да правя някакъв трудов спор в съда, то тогава чрез този електронен архив може да се докаже, че преди 5 години този точно подпис с точно този сертификат е бил актуалният мой електронен подпис тогава. Това също е удостоверителна услуга. Сега това, което, разбира се, малко по-късно ще ви и демонстрирам, държа да подчертая, че не е цялостен продукт на Борика, а всъщност нашето решение е интегриране на тези удостоверителни услуги, за които до момента коментирах, с използваната система за управление на човешки ресурси при нас, която в случая е Hermes. Тя е една технологика, разработка, но държа да кажа, че интеграцията на удостоверителните услуги, които Борика предлага, могат да бъдат направени с всяка друга система за управление на човешките ресурси, които вие в компаниите използвате. Заедно с това, което така ви разказах за нашите удостоверителни услуги, също така разработихме и няколко иновативни решения, които отново са базирани на удостоверителни услуги и малко по-късно ще видите как те работят. Имам предвид автоматизирано делегирано подписване, чрез което се автоматизира процеса по подписване на документите, като това не е безконтролен процес, извършва се сървърно, но не е безконтролен процес. Той просто този функционалност спестява изключително много време за работодателите или упълномощените от тях лица за подписване. Това автоматизирано делегирано подписване се извършва единствено и само когато са преминати определени вътрешни съгласувателни процедури. Ще видите на практика как се получава, но в крайна сметка това замества подписването на всеки един документ от работодателя и спестява изключително много време. Друга функционалност, която също спестява много време на работодателите, е груповото подписване на множество документи. Тази функционалност дава възможност на един екран да се разгледат множество на брой документи и с един клик да се подпишат. Заедно с това имаме разработена и функционалност от гледна точка на отдалечена идентификация на новопостъпващи служители. Тези служители все още не са част от компанията, не са част от системата ни за електронно трудово досие и много важно за нас беше да им дадем възможност и те да се присъединят към това електронно трудово досие и отдалечено да могат да подпишат всички необходими документи за постъпване в нашата компания. Разбира се, това наистина след малко ще го видите нагледно, за да можете да добиете цялостна представа. Набързо бих искала да се спра на ползите за работодателя и за служителите, както разбира се и за служителите в структурите на човешки ресурси, защото и за трите страни ползите са доста големи. Като въобще няма да коментирам, че спестява много време, че няма ограничения за място и време на извършване на подписването,
особено сега при дистанционна, или хибридна по-скоро, организация на работа, не е необходимо физически, служителите да присъстват, в офиса, за да се случи цялото това, подписване и размяна на документи. Мигновено се доставят до, получателите документите. И заедно с това отново бих искала да се върна върху правната издържаност на документацията, когато са спазени всичките тези изисквания на наредбата. А, има и една частна полза, да го наречем, за служителите. Квалифицираните електронни подписи могат да бъдат използвани от служителите за лични цели. Съгласно наредбата, без значение какъв вид електронен подпис ще бъде избран от работодателя, с който служителите ще подписват документите, а, той за негова сметка са тези електронни подписи, които той е избрал. Тоест служителите могат така безплатно да използват квалифицираните електронни подписи за собствени цели, като това са различни услуги, които могат да бъдат заявени през държавната или общинската администрация, като визирам електронно свидетелство за съдимост, могат да имат така достъп до електронно здравно досие, до различни месечни помощи, които се отпускат от държавна или общинска администрация, издаване на шофьорски книжки и други подобни. Сега бих искала вече да ви демонстрирам и как функционира електронното трудово досие в Борика, като ще помоля организаторите да заредят видеото, Да, само един момент. което сме ви подготвили, да. За електронното трудово досие първо бих искала да кажа 2 думи как точно, в каква среда точно е разработено. Имаме така наречения self-service портал. Този self-service портал представлява мястото, където се разменят документи между работодател и служител, като тези документи биват аплоудвани от човешки ресурси служителите. В този портал нашите служители могат да заявяват отпуски, могат да заявяват само секунда, могат да заявяват работа от разстояние, както разбира се, могат да правят непрекъсната справка по отношение на документи, които касаят техните трудовоправни отношения. И сега какво имах предвид под двуфакторна автентикация преди малко, когато ви разказвах как трябва да бъде влизането в системата за електронно трудово досие. Можем да го направим с облачен квалифициран подпис, като той е равностоен на квалифицирания подпис на флашка. Ето виждате мобилното ни приложение. Влизаме с нашата парола. Това е първия фактор. А втория фактор, това е QR кода, който видяхте преди малко. Влизайки ето това е QR кода, това е втория фактор, с който се автентицираме пред системата. И след като направим това двуфакторно автентициране, ние вече сме в self-service портала. Сега ще демонстрирам и с КЕП. Това е квалифициран електронен подпис на хардуер, на флашка. Избираме сертификата, който е нашия първи фактор, след което системата ни приканва да въведем нашия пин за флашката КЕП
въвеждаме и отново сме двуфакторно автентицирани. Ще ви демонстрирам автоматизираното делегирано подписване преди малко, за което говорих и което спестява много време, чрез процеса за разрешаване на отпуски. Защо този процес избрах да демонстрирам? Защото това са най-многото документи, които през деня могат да бъдат генерирани, и ние знаем, че те винаги процеса по отпуски, разрешаването на отпуска трябва да завърши със заповед от името на работодателя, която заповед трябва да бъде подписана от него или от упълномощено от него лице. Представете си N на брой, особено в големите компании, N на брой такъв тип заповеди, които, ако не беше приложена тази функционалност, работодателя трябва да влезе във всяка една заповед и да положи подпис. По този, чрез автоматизираното делегирано подписване ще видите как се случва процеса. В случая заявяваме отпуска, преглеждаме заявката за отпуск и я подаваме. Подаваме заявката за отпуска, която обаче минава. В случая получаваме нотификация в пощата си, че тази отпуска вече е регистрирана, защото и това изискване го има в наредбата. Всяко едно искане от служителя да бъде регистрирано в регистъра за електронно трудово досие и за него да бъде сложен времеви печат. За всяко действие в системата има времеви печат. Ето това представлява времевия печат, като в случая той по никакъв начин не затормозява човешки ресурси, специалистите, защото той автоматично се генерира от системата. След като сме тук също искам да кажа, че нотификации получаваме не само за това, че сме регистрирали заявка, че имаме регистрирана заявка за отпуска, но по-нататъка ще видите, че получаваме нотификации и за самата заповед за отпуска, че е подписана, и за някакви чакащи документи за подписване, и за регистриран документ в електронното трудово досие. Представете си всякаква размяна на документи между служител и работодател. Служителят е нотифициран винаги в тази система, че има нещо, което касае него като документ. Вече тук сме в ролята на този, който одобрява отпуската. В случая при нас има 2 нива на одобрение. Да кажем, че вече сме стигнали до последното ниво, одобрява се отпуската от съответния хед на структура и с това процесът приключва на съгласуване, но заедно с това и се генерира заповед за отпуска. Заповедта за отпуска е генерирана автоматично, изпратена е към сървъра за подписване от името на работодателя, но забележете, след като са минали всички съгласувателни стъпки от процеса на съгласуване на отпуската. Този, който ще замества служителя, се е съгласил, прекият ръководител се е съгласил и накрая директора на структурата или този, който управлява структурата, също е дал своето съгласие. Веднага след това автоматично е изпратено уведомление към сървъра, че трябва да бъде подписана заповед за отпуска. И нека да направим преглед на тази заповед за отпуска. Влизаме в таба електронни документи, отваряме заповедта за отпуска и виждаме, че тя съдържа реквизитите, на база на които сме подали нашето заявление, както тя е подписана от съответния упълномощен за подписването на отпуски. Сега ще видите как става даването на съгласие от страна на работодателя или упълномощеното лице за автоматизирано делегирано подписване.
Автоматизираното делегирано подписване може да бъде дадено като съгласие от работодателя за различен период от време. Може да бъде направено за 1 месец, може да бъде направено за 6 месеца. При нас вече това съгласие е за 1 година. Ние работиме вече от 2 години с този процес, така че при нас е разработен, утвърден, видяли сме, че работи както трябва и при нас съгласието е за 1 година. Тоест, работодателя не е притесняван през кратки интервали от време да дава такова автоматизирано съгласие за автоматизирано делегирано подписване от негово име. Как става даването на съгласие? Работодателят, упълномощеното лице, получава нотификация в Bitrus Mobile, че има такъв документ за еднократно съгласие от титуляра за определен период от време, сървъра да подписва от негово име. Съответно, той може да разгледа документа, да види какво точно като условия в подписването нали, е вписано в договора и да подпише при съгласие от негова страна. Подписването става чрез въвеждане на ПИН и с това отпада ангажимента на работодателя да мисли за всеки един документ, който трябва да подпише. По този начин подписваме множество документи, както и ще видите и при груповото одобрение как също се случва този процес. Сега си представете, че сме в ролята на работодателя, влезнали сме двуфакторно в системата и виждаме екрана, който работодателя преглежда документите, които са изпратени днес за подпис от него. Тук може да съществува документ за отпуска, заявление. Това са тези, които са на негово директно подчинение. Може да е подписване на допълнително споразумение със служител. Може да бъде и подписване на нов трудов договор с бъдещ служител. Няма значение. Включително може да има и заявка за работа от разстояние. На този екран работодателя преглежда всички документи, които са насочени към него, съгласява се с тях и с един клик изпраща за сървърно подписване. Изключително удобни 2 функции, които спестяват много време на работодателя и се възприемат изключително комфортно от страна на нашия работодател, защото наистина спестява много време и го освобождава от редица подписвания на документи, върху които сам трябва да положи подпис. Сега ще влеземе в ролята на служителя. Влезнали сме в self-service платформата, двуфакторно сме се автентицирали, само ние може да видим документа, който е насочен към нас. В случая това е някакво допълнително споразумение. Можем да го разгледаме на екран и след това при съгласие от наша страна като служител да го подпишеме. Дали ще е подписване с ОКЕП или КЕП, няма никакво значение. Много е важно това, че когато искаме да онборднеме нов служител, той не е част от тази self-service платформа. Той още няма достъпи до системата ни. И за да минеме на електронно подписване на документи, всъщност използваме Bitrus Mobile. Bitrus Mobile предлага на всички, които се регистрират в това приложение, да получат и 2 безплатни подписа, облачни квалифицирани подписа. По този начин служителите могат, бъдещите ни служители могат без нали, закупуването за тяхна сметка на квалифициран подпис да използват облачния подпис, за да подпишат документи за тяхното назначаване. В случая новия служител или този, който ще постъпва, вече се
идентифицирал пред Битръс Мобайл, получил е тези 2 безплатни подписа, получил е нотификация, че има изпратени документи към него, като по документи разбирам всички N на брой документа, колкото всяка компания, организация преценила, че са необходими за неговото назначаване. Той влиза след нотификацията в Битръс Мобайл, отново двуфакторно се автентицира, като вкарва първо паролата, за да влезе в приложението, след това пина и по този начин на един екран разглежда всичките документи. А, Прескачам го тука, защото това току-що го разгледахме. Извинявайте, но малко наистина стана неподредена демонстрацията, но това е във връзка с тези технически неуредици. И сега да ви покажа как може служителя да разглежда всички документи, които се съдържат в неговото електронно трудово досие и как те могат да бъдат достъпни за него във всеки един момент на денонощието. А, в случая в Self-Service платформата имаме място, което се казва „Информация за мен“ и имаме друго още едно местенце, където съхраняваме всички тези трудови документи. Ето, можем да разглеждаме заповедта за отпуска, различните заповеди за отпуски, през които ние сме получили като документи. Можем да разглеждаме допълнителните споразумения, към които примерно има различни параметри, нова длъжностна характеристика за нова позиция и така нататък, и така нататък. Всъщност, към края на моята презентация, тъй като тук преди малко се спрях за ползите на работодателя и на служителя, бих искала друго да кажа, че е много важно за всички колеги, които решават да внедрят електронно трудово досие, да го направят много прозрачно, на база на много ясна, на много структурирана и навременна комуникация към служителите. Знаете, че съгласно наредбата можем да се съгласим да имаме електронно трудово досие, може и да не сме съгласни. Може служителя да поиска неговите документи да продължават да са на хартиен носител. Разбира се, умното решение е всичките да минат на електронно трудово досие, защото е трудно да се води електронно трудово досие за едни, за други хартия, въпреки че не е невъзможно. Но ясната навременна комуникация, което ние направихме в Борика, още предварително информирахме колегите какво е решението на работодателя. След това започнахме разясняване какви етапи ще има внедряването на трудовото досие. След всеки етап информирахме служителите, като през цялото време сме се придържали към това процесите за тях да не изглеждат различни, процесите за тях да бъдат достатъчно леки за изпълнение, така че те да могат наистина спокойно да извършват от гледна точка на подписване на документи, както и разбира се, много подробно ги информирахме за това каква е за тях ползата при използването на електронно трудово досие, както и възможността да използват тези квалифицирани подписи за техни лични нужди. С това слагам край на моята презентация. Благодаря ви за вниманието.